стана пред НДК и самото НДК, където след малко ще започне едно много интересно състезание от НДК до Черни връх. Времето е перфектно и мисля, че ще стане едно много яко състезание. В далечината се вижда Витоша. Ай, там горе, където е гъбката, връх голям резен. Някъде зад него е Черни връх. Добре, че се оставиш текичката, защото няма кой да бия тук. Всички са ми приятели. Сериозно, там човек, до колко е? 25 км, 6 часа? 25 км. Надяваме се да кажа по-бързо. Това е мястото, на което може да останете и да правите снимки. Как е коляното? Гледам, вече е само... Това е това. След малко ще видиш как е възможно. Ще видиш как е възможно. Ще видиш как е възможно. Хубавия спорт е часовник. Ще ми смъчи. Значи бъркаш без да гледаш и извадиш едно нище. Аз бъркам. Номер 101! Тук ли? Ще ги мачкаме ли? Тук ли е 101? Ако пристигнеш на върха, печелиш. Ако му се случи нещо да не може да дойде, теглиме резервния състезател. Без да гледаш, теглиш. Честно, 185-ти номер е резервния. Нека да се надяват 101 да не стигне до горе. А ние... Жегичка взе да става. Гори жегата. Резултатите ще могат да бъдат следени онлайн през цялото време на състезанието. Така, готови! Готови! Абе, всички тръгнаха като за пет камарън. Използваш първите километри, но това е бягане. Само ходи. После викаш, няма много бягане. Абе, дали не са тръгнали всички за рекорд, а? Май, май! Рекорда ти тръгали си до фантастика! Личен рекорд от Драгалевци. Драгалевци до фантастика! Ааа!
тук дават бира. Бира, бе. Тук начин. Горе дали ще има? Браво, браво. Ще го качим ли? Върха днеска. Да, аз съм качвам прем. Супер. Най-големият дъжд, щом си го качва, сега ще ти е лесно. Айде, успех. Спасибо. Има и публика. Браво. Малко след голи връх, баира е доста голям и се наложи да повърнем. Вече не сме вървели за сега. Още малко стана. Мъж жестоки крампи. Трябваше да седна 2-3 пъти, да се разтрия. Но продължавам. Браво, машини!
Не, сега финиширах аз. Лежах. Колко вече ти са? Не знам, сега да, 20. Това ти е първо такова, нали? Тук има малко стратегия, тега се запазиш малко за горе, за горе. Точно беше бе да тръгам по-яко и тръгам по-бок. Защото ако има голяма грешка, тръгнеш долу много бързо. Да гръмваш после и после лежиш тук под лифта. Аз знай, аз първата година за 3 часа и 2 минути. 3 часа и 5 умря. Минулата 24. Добре. Супер. Нали на поваля малко и се оправи. Аз обтегах и тъжда. Е, аз го хванах. Едно облаче. Айде, да, е един сега повтар. А, така. Ето. Вече е кофилото замръзва. Е, това възстановява перфект. Кофилото замръзва, така не трябва да го махна. Пускам по валето надолу към Симеоново. Ако изключим Витоша 100, това беше второто най-трудно състезание, в което съм се включвал. Като за първи път на състезание крампирам. Краката ми сковават и не мога да ги движа. Наложи се два пъти да седна, да ги разтривам и после да вървя съвсем бавно, за да мога да ги раздвижа. Никакъв случай това не беше най-доброто ми представяне, но явно си трябва доста добра подготовка за такива вертикални изкачвания, каквато аз нямам. И сега го отчитам като малка грешка, но все пак се радвам, че участвах, защото много ми хареса. Много яко състезание и чувството като се качиш горе на върха е уникално. Даже последните 30 метра, дори с тия крака, изведнъж ми дойдоха някакви сили отвътре и спринтирах до края, до финала. Сега лека по лека ще се спусна до Симеоново. И ще се отдам на почивка. Красота.